Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали отново. Аз съм Валя и днес ви предлагам една много лесна рецепта за приготвяне на пилешки гърди. Тази рецепта с гарнитура се превръща в чудесно основно ястие или може да е отлично горещо или студено предястие. А пилешките гърди, приготвени по този начин, не само, че придобиват изтънчен и неповторен вкус, но Стават много нежни и сочни. А това е много важно при приготвянето на пилешките гърди. И така, за 4 порции на нас ни трябват два броя пилешки гърди или а, гърди от едно пиле. Едно а, филе пеперуда, така да обясня. Вижте, ето моето пилешко месо. И сега всяко едно парче трябва надлъжно. С остър нож просто да го разрежем на две по-тънки парчета. Получаваме 4 парчета месо за 4 порции и сега всяко парче пилешко лека по лека трябва да начукаме, докато месото стане по-тънко, за да не нараните самото месо и също така да запазите чиста кухня, дъска и самият чук, използвайте прозрачно домакинско фолио или найлонова турбичка и не се притеснявайте, ако случайно се откъсне някакво парче пилешко месо от голямата пържолка. Няма страшно, всяко парче ще влезе в работа и това ще ви покажа по-нататък. Ето, готово ми е пилешкото месте и сега трябва да го овкусим. Аз овкусявам само с сол и черен пипер. Ако обичате малко по-пикантна храна, може да сложите и мъничко лют червен пипер. Сега оставям така месото, то ще се маринова леко, докато приготвям другите продукти. Трябва ми ананас от компот, който го нарязвам на по-малки парченца и използвам 150 грама ананас за рецептата. Също така използвам кашкавал, най-обикновен български кашкавал използвам и кашкавала трябва да настържим на ренде. Ще използвам 50 грама кашкавал, слагам го към ананаса и добавям две супени лъжици заквасена сметана. Разбърквам хубаво, добре, намазвам с малко олио е, тези малки формички, които използвам обикновено за крем брюле и крем карамел. И ето по този начин слагам месото във всяка една форма и започвам да слагам плънката вътре в тези гнезда, оформени от пилешкото месо. И сега трябва да загърнем всяко едно гнездо с месо изцяло да покрие отгоре и тук вече може да използвате малките парчеца, които са ви са скъсали по време на начукване на месото слагате, загръщате хубаво, лекичко притискате всяка една форма и вижте какви четири порции са оформили тук при мен. Принасям пилешкото в тава за печени, която съм покрила с фолио, защото при печенето това ястие завира и пръска, за да не стържите после тавата. Сега ще използвам още малко от заквасената сметана, за да намажа отгоре месото. Хубаво разпределям във всяка една формичка сметаната върху месото да покрие изцяло пилешкото. Фурната ми вече е включена и загрява до 180 градуса. Слагам да си пече месото в загрята до 180 градуса фурна, точно за 40 минутки. И ето показвам ви как се приготвя в фурната месото. След 40 минути изкарвам тавата от фурната и сега всяка една форма поръсвам отгоре с още малко настърган кашкавал. И връщам отново пилешкото в фурната. Оставам там, за да хване хубава, красива, златиста коричка за около 10 или може би 15 минутки. Фурните са различни и затова просто гледайте цвета на коричката. След това изкарвам вече ястието. То е готово. Много апетитно, много сочно. Погледнете, ето така изглежда готовото пилешко. Аз наричам това пилешки рулца. Не знам защо. И сега искам тези ролца да ви покажа и отвътре. И както вече ви казах, може да ги сервирате в горещ вид. Тогава те ще бъдат много сочни, много апетитни, ароматни. И показвам ето сега в разрез. Още са много-много горещи. Разрязвам. Ето, много сочно, много вкусно, много интересно ястие. Може да поръсите отгоре с любима подправка, може да поръсите и с малко зеленинка. И не забравяйте да го полеете с вкусното сосче, което е останало на дъното на формата. А ако предпочитате в студен вид, ето така изглежда след като пристояло в хладилника пилешкото роло, в него всичко се е желирало, нарязвате го и става чудесно студено предястие. Това е, приятели, рецептата ми днес за вас и ако тя ви е харесала, знаете както винаги, долу в описанието под това видео ще намерите всички необходими продукти с точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. За целта просто натискате в дясно долу малка стрелка с очища надолу и ще ви утворят необходимите продукти. И както винаги, приятели, каня ви отново на моя канал, заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и старите ми видеа, има над хиляда рецепти вече на канала Вкусно Овали. Оставяйте вашите коментари, лайкови. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми ме е приятно да общувам с вас. Благодаря, че отново бяхте с мен. До нови вкусни срещи!